Днес ще направя клип с моите любими продукти за месец юли. Надявам се този клип да ви е интересен и ако е интересно, останете с мен, за да видите моите любими продукти за месец юли. Така, първият ми любим продукт е този лак на Golden Rose, който ще видите в клипът ми с нови придобивки. От серията Color Expert. Той е 0,6 номер и 10,2 мл. Много исках да изпробвам техните лакове и само се лакирах днес на едната ръка, за да изпробвам цветът, дали ми е харесал, но го изтрих, защото се лакирах ужасно и не мога да се лакирам добре. И затова го изтрих. Търсих с някакъв по-бежав цвят, такъв долу-горе от кожата. Този съм го учила, светъл, приятен цвят и бързо изсъхва и съм доволна от него. Препоръчвам ви. Тяхната цена е около 2 лева. Така изглежда лакът и това е моят любим продукт за месец юли. Също цвета е доста така приятен и според мен подходящ за лятото. И да, любим ми е този лак от всички лакове. Ми е любим. Станах доволна след като го нанесох. Така, следващия продукт, който изпробвах само 2 пъти, но останах доволна. Ето този лосьон против ухапване от насекоми, защото особено през лятото има много насекоми, особено вечери много ме хапят. И съм пръсках 2 вечери с ето този спрей, който е на почко и е за цялата 1 година. Той пазва от така. От насекоми, 8 часова е защитата. Така пише ден. И съм доволна. След като се напръсках с него, ми помогна. Няколко вечери нищо не ме беше охапало. И делха е много приятно, но не е много лошо. Да, доволна съм. Този продукт. Цената му беше около 6 лева. Така, следващият ми любим продукт е този душ гел от Nivea, който е с да намеря на български бяла роза и бадемово масло. Много добре изглежда. Той е 250 мл. И също е много любим мой продукт. Много добре измива тялото. Ухае е много хубаво. Душ гел. Погледете се с успокояващ душ. Насладете се на богата пяна с бадемово масло. Не съм много хубав. Ухае е много хубаво. Много добре почиства тялото и прави голяма пяна. И той всъщност е на свършване. Беше много хубаво и бих се го закупила отново. Доволна съм и от него. Така. Всички продукти, които ще ви покажа в този клип, съм доволна от тях. Разбира се, така. Следващия продукт, който много използвах днес, за да си изтървя лака, който запречва на нищо. Ето този лакочистител на... Не знам каква е самата марка. Не знам. Ето тук пише. Този лакочистител, след че съм ви го показвала доста пъти в мои клипове. Той е с лимон, както виждате. Той е 100 мл. Ето такъв жълт. Така изглежда той. Много ми харесва като цяло. Доволна съм и от него. Той е всъщност има такъв накрайник и няма опасност да го разлеете. Нюха е хубаво. Като цяло аз не обичам аромата на лакочистител, но е много хубав. Изтрива всякакъв лак. Бързо го изтрива и съм доволна от този лак. От този лакочистител. Съжалявам. Бърках се. Следващия ми продукт е този. Следващия ми любим продукт е този роман на Nivea, който е
50 мл. Дезодорант Ролон. Той пише, разбира се, че издържа 48 часа, но това не е вярно, издържа няколко часа. Така изглежда той. Нещо много хубаво и също доста добре предпазва. Той е на половината, но много добре предпазва. Много съм доволна и от него. И уха е хубаво и... Да, доволна съм. Така, следващият ми любим продукт, станаха още 3 продукта, е ето този ето този парфюм, който ми подариха. Той, ето неговата марка, е 50 мл. Така изглежда той. Много съм доволна от него. Също е много хубаво. И винаги, когато се напръскам, аромата се задържа доста дълго време, дори под дрехите ми. Чудовищо. И съм доволна. За лятото е много подходящ. Така изглежда той. Уникално ми беше, наистина. Обожавам го. Това е парфюмът, който ползвам най-често сега. Следващия любим продукт, който също е свършен и съм ви показвала в продукти ми за устни и доста други продукти, е балсамът ми на Maybelline Baby Lips. Ето неговото име тук. Сега ще видите, че е на свършване. Моят беше вътре прозрачен цвят. Ето. Това е много малко. В начало не ми харесваше много, но за летните месеци според мен е много подходящ. Така изглежда. Много сладки паковки имат. Цената им е около 5 лева. Там някъде 4 нещо и се намират на всякъде. Доволна съм. Те са малко като гланс. Толкова хидратират, придават блясък на устните. И да, доволна съм. Така, последният ми продукт, любим продукт, който също съм показвала, ето този слънцезащитен крем на марката Evelyn Cosmetics, който цената му беше около 4 лева. Той е 50 мл. Искам да ви кажа въобще колко мъничка и сладка опаковка има. Той се SPF 30 и има витамин А, Е и Ф. Така изглежда. През летните месеци имаме нужда от повече продукти за слънце. И този е точно такъв. Много съм доволна от него. Охрана съм много хубаво на море. Доста време се задържа, помага и доволна съм от него. Ето го вътре. Белен цвет. И охрана просто са прекрасно. И да, колкото пъти да съм се мазала с него, не са малко, 10-20 пъти съм се мазала с него и съм доволна. Така, изглежда той. И да, това бяха моите любими продукти за месецът. Ако клипът ви хареса, дайте палец нагоре и се абонирайте за моят канал. И да, очаквайте още видеа. Скоро, чао! Приличам на шагарка. Или го приличам като шагарка. Едно насам, друго натам.